Haydi. Значи на подплата е тук в този дол се пада, а пък да го падат на сам. И цяло на той да го се изгледи. Той трябва да е там по това бил. Да, там се гледи. Трябва да си смея актизър. Отгоре колко е тази състоянието. Или по GPS мога да го видим. Ще не видим през фоните. Еми взимат явно ще видим през фоните за по-напряк. Ти има сняг се намокри. Не бе, там по това било трябва, значи не е много. По-плот трябва да засечем на къде върви на това посока. Къде е на това, бе? На това, като ти сама GPS. Самата дупка, не е това, самата дупка на къде върви. А, да, но това сме пъсна. Да, с компаса. И да причиним да няма сега. Е, с компаса. А, бой, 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 защото или как сега? И я изглежда. Как ти е Бог и за мен? Ще видиш, тя е много навътре. Да, това ми пише. Ми пише, да. Това е горе, ще е тази пара. Ще ще видим, че за мен. Дай. Това е горе, ще е тази пара. Това е горе, ще е тази пара. Дай си и дължи. Колко много метри? О, 200 метри. Това е много. Това е много. Това е много. За тебе и за тебе. Не, не, е това там съм. Това е това за тук. Тук има една дума. Това е това. Това е това. Значи, за Калинше, вероятно е това, защото това беше малко вчера. Това ти беше малко, нали? И да снимаш, ето тега е това. А за полица ще е това. Това с карабинерите се сура. Няма чага много, имам че това. Не се гледаш му. Так си, ти бе, бе, как съм уикал си, той. Това ще устига, бе, да. Хода на пещерата. Това в момента му духаш.
Я го подържи за... Брат, не искаш ли? Такъв като оригами на гърбина. Отбудна ли се? Паде в дете дивак. Дивани от бранина. Ай си. Значи ти имаме да надуми една лоня, две тоси, прилипи. Ето я светни с прожектора към тях. Светнината. Ма дай на най-силно. Или Цецко малки да излиза. Ей, Цецко, давай ти първи. Давай, чичи, като си отзад. И го подай там, гребото на контака ми го подай.
Давай нагоре, давай. Ще го подадеш? Че са още нагоре, още. Тъй, такова. Айде, подай ми гребото сега. Лодката на така на гръба ще бъде. Чакай. Добре. Лодката някъде взема се. А това друго. Че стой. Айде ти, давай направо. Глядеш? Не. Мале, чувствам, че як се ема. Ще не бъдам по-тън. Дай ме сме. И представиш ми този кадър, една музика, която... Не, изумно на очетвам, че си да си чисти дай. Как се казва тази пещера? Поповата пещера. Това е поповата пещера. Ей, лод! Виждаш това. Виждаш остите да се случи. Ти имаш и някакви картички там на първо. Не се случи. Не чува ли си? Абе, стъпи, бе, виж, бе, обърни се, бе, да има негова там, бе. Явариното са пусто. Сега ще ти кажа. Стъпва се спокойно. Така идва. Както винаги напълни очите. Так. Е, так, не. Така, когато бара трябва да дойде, сега да си включи на маски, бе. Не ги избишки очи. Ето го, котаракът. Котаракът в чизми деге. Тецко, отивайте до водата, бъде на лодка, започвате. Не калирахме и сте. Остави ги някъде, тук са тега на сушко. Е, тук като продължите зад тебе, няма ли сухо зад тебе? Не, това е такова на долу. Да, там ги стави. Няма, една пара ги стави. И отивайте там е нататък до реката, ще видите. Полицай! Чакай сега да доведе. Е, сега мога да снимаш как се стега на лодка. Дърси се на това, жен. Ай, давай ми. Чакай, дай беше отбор. А? Дай беше отбор. Що? Пещерна полиция. Бак, яки си ги зарасвързвам. Тая камера, ако знаеш, ти цветове дава само. А, добро. Аз се следвам вече. Добро. Това че хоря в мисията, ще се прави. Ще разпоредеш крака и го вържи за кръка. По-долу. Или лопатата. Я му подай лопатата, вържи. Да? Чудаш така, стой. Добре. Сега, завъртаме. Секунда само да се изправя. Само е завъртяше. Отдигни в афония.